This is a frog. This is a frog. Коремът на жаба, тя харесва дъто в Доритос. Тази котка, виждате ли? Там, гледайте. Котка срещу жаба? Айде да видиме. Не, няма да стане. Я хвърли тук да покажеш на хората каква е мръсна. Али да отидем някъде и да сложим на някакво място. Ама аз да знаеш, че го снимам този път за YouTube. И хора, абонирайте се за канала ми, ако обичате. Ако стигнем около 40 абонати, няма да тормозиме повече животните, обещаваме. Ако стигнем 40. Това е жаба просто. Ама това пак е да не му оставим живота. За жалост, живота му май ще му се отмени, ама ако стигнем веднага 40 абонати, веднага я пускаме на свобода. Абе мутни е, ще я пуснем на свобода веднага. Ето я. Хора, светнахме лампите. Ох, хора, малко не фокусира нещата. Остайте. Това го игнорирайте. В момента търсиме. Къде може да е? Изключи си. Ай, хора, за малко ще изключат фенера. Да. Вижте жабата. Май не се вижда, май да пуснем фенер. Я пак. Там последно пуснем този фенер. И да, ето е жабата за жалост. Не е за жалост. Хванахме жаба. Даже Коя? аз се хванах сам. Да, хванахме я. Аз я намерих първо, май. Аз я намерих. Ама той я хвана. Хора, не знаем, има още много жаби на парка, ама не знаем къде са. Това цяло видео ще хващаме жаби. Сигурно, може животни, може скакалеци, може всичко. В тази чашка ще направим всичко. Това ще ни е нашето цяло видео в YouTube. Добре, да я пуснем това спуха на колата. Не, ще го. Да я пуснем това спуха на тази клаба и после пълни тази жаба да стане на кръв. Айде. Добре, ще сложим на пинг-понг масата. Там има една пинг-понг маса, само отделече да я покажем и после ще я покажем отблизо. На тази жаба се отказва вече, тя е така. Не прибира се. Да пуснем на пейсбол и греши да ме... Кабе, не знам, абе. Сега ще видим дали може да подскочи над Масата. масата. Ага, яди. Ето я. Хора, ще скача да видим резултата. Чакай, остай да видим резултата ми какво ще стане. Не, остай да ми какво ще стане. Остай ми резултата. Наистина е много тъпа. Ето е жабата най-близо. Ще е готино. Не, Мартина, остай да видим какво ще стане. Сега ще видим кой ще стане. Който е в чаша. Мърдай, приятелко. Приятел. Уй, как ме изплаши, бе. Взимай директото! Дорито! Слагай го вътре пакета, не. Ето. Сега го сложи в ръба на масата и има какво ще стане. Мартине, ела на ръба на масата. Мартине, ела. Сложи го в ръба на масата и има какво ще стане. Тук. Просто е така. Айде, хора, ще скача ли? И има какво ще стане. Скок. Давай, скачай! Скачай, приятелю! Скачай! Приятелю, скачай! Скачай, приятелю! Скачай, И приятелю! жабата е объркана. Ще скача. Давай, скачай, приятелю! Не, бе, остия, чакай. Оре, ще скача. Искате ли това задразни тази жаба? Ой! Чашката! Жабата на мамата! Мартина ще скача. Не, давай! Скачай, приятеля! Скачай! Не, оставяме ако ще стане през половината време. Хора, да гледаме ли жабата какво ще направи през половината време. Без да я бараме. Обаче да не й даваме да... Ще скача! Добре, няма да й даваме да... Още малко и на Знаете камерата хора, тя, виж, седайте чашата, тя никога не е отишла. Дай да покажа коя чаша точно. Те да знаят хората малко. Да видим жабата достатъчно умна ли е? Да отиде вместо тук и тук. Тук. Айде! Жабешки войни! Хванахме жаба. Значи тази жаба откъде? Да, там хора аз я намерих. Да, при малко май съм ви казал. Айде сега да видим дали ще скочи вътре. Не, тъп, умна е. Ох! Умна жаба. Бате. Умна жаба.
Умна жаба. Скочи вътре буквално. М, Не до- е умна жаба. Я да видим. Дай покажи чашата отгоре да ви покажа. Иначе каква е разликата между нормална жаба и крастава жаба? Май заради сухото на нейния. И хора, ако имаше вода, трябваше да бъде някъде около нас, ама тя е била суха и от някъде излезнала, ама не знам откъде. Е, това изглежда. Ако искате може да видите в интернет, да го скриншотните, да видите каква е тази жаба, или да питате ChatGPT или нещо. Да питате дали тази жаба... малко хора. Да, ма да кажем, тази жаба, нали, е отровна или не е отровна, така че ако искате може да проверите. Ако жабата ни е отровила преди това, няма нищо да ни стане, Тя защото... иначе ма пипна с коремчето обаче. Така че мисля, че съм добре. Добре си. Аз даже леко, аз се пипнах при малко хора, ама не знам, май нищо няма да стане. Ами ако, Освен ако не си лапаме ръцете. да, ако си извършиш, сега отиваме към чешмата да си извършим ръцете С жабата. и да пуснем жабата в водата. Не бе. Хора, ще стигнем с клипчето да го пуснем и да знаете, че там има едни геове там Добре. малко. По-натам има на тъмното едни геове. Добре. Не, хора, за малко няма да го спираме. Защото ако го спреме, после много ще се провали клипчето ни. Добре, хора, знаете какво? За малко ще спреме. Чисто бяло, чисто бяло, Чисто бяло. чисто бяло. Да. Ето я жабата. Май с другата. Последния. Давай, пускай мивката аж. Къде бе? Ето я. Йоу. Гледай жабата. Брат, тя просто влезна вътре. Хора, май ще оставим вече жабата. Водата стана жълта. Хора, и водата е от нас. Хора, нашето клипче се малко приключи след 3 минути, така че само последно показваме за раз още малко така начало на жабата. Там мивка не може да се Жаба, случи. влезни. И сега ще хвърлим жабата колкото далече можем. Три. Ма да ни умре. Хора, кажете чао на жабата, май повече няма да виждаме. Ама ще намерим още боболечки след следващия ни клип. И жабата отиде. Къде е жабата? И падна ей тук до чешмата в силата. Така че мисля, че да кажем чао на жабата. Чао! Другия път ще видим, защото другия път може да те отдушиме. Ай, оставя. Просто оставя Мартине. Или Велизар, аз казвам Мартин. Виждаме жаба. Хора, Аз съм Мартин Кенделиев, канала ми го изтриха. Това е Велизар Горанов. който, ако искате, може да се абонирате, но скоро може да правим клипчета с Мартин Абонирайте се на канала. GTI 5. Така че се пригответе за нашето видео след, може би, колкото станем 60 абонати. Така че от мен чао и от Мартин чао. Чао!